Здравейте! Това е моят нов канал, аз съм Ник БГ, с мен е Monster Super, или казва се Илян. Аз ще играя Майнкрафт, ще качвам по-скоро клипове на Майнкрафт. Да, всъщност сега сме 3 човека в тима, който правим. Но за съжаление той е втора смяна на Даскал и сега не може да снимам с него клип. Но ще качим, ще почнем от следващия клип с него. И да, също вече почнахме сървайвала, защото аз днеска си стеглих бандикама и заради малко ще е веган, но за съжаление няма какво да направим. Радвайте се, че почнахме. Сега. Мога, в този сервер сега има 8 човека. Аре, идвай. Брат, що слагал тук цветя, бе? Гошката. Ето, не сме направили кой знае кой. Просто не обичам. Също ако се чуете кой е, нали това. Брат, ти ли си писал тия табели? Просто ако се чудите, нали, кой е Иля, монстър, нали, супер, той се казва Яле и Я. Да, той има няколко акаунта, затова ако се чуете, че е панголин, помните, че е той. Ако се играем в различни сервери, не сме правим като Gaging Cast да играем. Така. Ще правим такива, как се кажеш, хамач. И хамач сервер може да правим. Брат, те стабили ги маха, много ме дразнят. Гръмни крипъра, грубо е за кокошките. Брат, знаеш колко смешно звучи? Хора. И извинявайте хора, но просто му бъгна нета и връзката между нас се изгуби от всякъде и заради. Ето, че се връщаме. А къде си ти между другото? Окей. Не ми трябва. Всъщност сега тук има много. Аз не те виждам. Да, на къщата съм, да. Да, ние играем България Крафт. Търсихме сервер, в който да няма много хора, за да няма риск от напълне мързишина да правим хамач сервер. Защото без той тук най-много виждате по 8 човека има, тъй че вече. Да. Брат, винаги много ме дразят, като почнете тъй да ти навлизат, да ти гепат нещата от къщата си, но обирджисто. Омага, карък. Аз съм днеска на Даскал, нали ти казах за зигзага, бе? Аз ще го почна сега.
Браво. Чакай, аз тук трябва да светя, хора. Вярно. 7, 8, 9. Ага. Сигурно знаете кой. Това е знак. Как се учи да джампи. Един от най-смешните клипове на България, брат. Между другото намери дърва, колкото повече дърва, се по-добре ще. Тъй аз почвам. Разпускам. Да, има един наш приятел, който не искам да играе в тима, защото да, хакей и то играе с Хозуниха, ако се чуете. Майко, пшахом. Айде, ще се правиш. Омага, батка, много трудно баш накрая. Тук ще оставя ябълки, имам прекалено много просто. Ще оставя да имам тук 3 стака. Ако се чуете тия неща от диги, имам просто от дъските. Сори, ама просто мислехме, че няма качен клипове. Брат, то всъщност в днешно време хората, освен вече и това не знаят какво да правят. Намали, намери дърво. Не е обработено обаче, нали знаеш? Напреги на обработени, ако имаш. Ако искате, може да дам IP адреса на сервера, ама мисля да не ви го дам, защото като знам кои сте. Брат, на кой му зантела? И хора на Monster Spear кила хит. Ма звънаха и трябва да спра клипа за втори път. Басто е къщата, не мога да ти помогна. Имам важни работи тук да върши. Аз сега падна. Що? Ето, разбрахте ли защо читваме? Но пък ако искате, пишете в коментарите дали искате да читваме или не. Ако не, хвърляме всичко и което сме взели евентуално, което не сме го вземали, не сме правили читове. О, брат, най-накрая го направиха къщата.